Гапчето, не сме се хванали за косите, спокойно в нормални отношения сме. Просто вече няма да качваме така съдържание заедно. За тези, които искат, нека да последват Гапчето. Надявам се, че тя ще продължи да си качва от нейния тип съдържание. Аз си продължавам по моя път. И така, важното е каквото и да се случва в живота, да го приемаме като една неутрална ситуация и вече оттам нататък да си преценим дали можем даже да я обърнем и в наша полза. Сега аз съм в общежитието, но да, настанихаме в най-гадното общежитие, но пък поне има възможност да съм самичка в стая, което за мен беше много важно, защото, както казах, вече имам нужда от спокойствие и уединение и да знам, че ми зависят нещата само единствено от мен самата и няма някой, който да може да ми всява излишен стрес, защото много ми дойде вече напоследък и имам нужда сама да си осигуря малко спокойствие.